На следващия ден, 25 септември, деловата среща Изток-Запад е закрита от вицепремиера и министър на външно-икономическите връзки Андрей Луканов. Неговата риторика следва тази на Живков, а в някои отношения отива и по-напред. Луканов говори за концепцията за общ европейски дом и за усилията на Западна Европа и СИВ да изградят обединени пазари за стоки, услуги и други производствени фактори. Това са бъдещи факти и ситуации, с които ще трябва да се справяме и да използваме в нашето сътрудничество, заключава вицепремиерът. 13 месеца по-късно именно той е сред реформаторите в БКП, които свалят Тодор Живков от власт. В тази група влизат и фигури като външния министър Младенов и международния секретар на ЦК на БКП Димитър Станишев. Реформаторите поддържат близки контакти с съветския лидер Горбачов и екипа му. Това им позволява да предприемат дори задкулисни ходове срещу Живков. Възможно ли обаче през ранната есен на 1988 Луканов да води собствена политика, а на международен форум да използва проевропейска риторика без благословията на партийния и държавен лидер? Абсурд, не може да говори, напротив. Мисля, че всичко е било съгласувано. Дядо ми винаги се консултираше по различни въпроси с много хора, събираше мнения и смятам, че тази риторика, политиката, която е така изповядвана по това време, е била съгласувана и с него, и вероятно и в Полина. След като през 1988 вицепремиерът Луканов все още следва линията на диктатора, то каква е тя? Наистина ли Тодор Живков подготви външно-политически завой към бъдещия Европейски съюз? Изненадващите отговори на тези въпроси идват часове след като Живков и Щраус приключват участието си във Варненския форум. Заедно с близките си сътрудници двамата заминават за Воден. Und wir wurden dann mit einer bulgarischen Militärmaschine zu diesem Jagdrevier geflogen und ich habe gestaunt, wie groß Jagdreviere des Präsidenten in Bulgarien sind. Ich habe in meinem Leben noch nie solche Hirschrudel gesehen, wie ich sie da sehen durfte. Ich habe allerdings niemanden erschossen, ich habe nur die Hirschrudel angeschaut. Und Tudor Schiffkopf und Strauß sind dann auf die Jagd gegangen und anschließend fand ein Mittagessen statt. Strauß war sehr betrübt. Er hatte eine Wildsau schießen wollen und hat gesagt, die bulgarischen Wildsäue waren zu schnell. Ich habe immer nur hinterher geschossen. Aber es kam die Überraschung. Der Schiffkopf hielt eine Tischrede und es wurde übersetzt. Was muss mein Land, was muss Bulgarien tun, um Mitglied der Europäischen Union zu werden? Und das hat in der Tat überrascht. Strauß hat dann gesagt, hier ist wohl etwas zu weitgehend übersetzt worden. Herr Präsident, Sie meinen sicher engere Zusammenarbeit. Und daraufhin hat Schiffkopf unterstrichen und gesagt, nein, ich meine nicht engere Zusammenarbeit. Ich möchte den Weg nach Europa gehen und möchte mein Land in die EU führen. Das war in der Tat eine wirkliche Überraschung. Желанието на Живков е сензация. Доайенът на комунистическите лидери в Източна Европа иска да поведе страната си към капиталистическия Запад. И то преди студената война да е завършила. Искрен ли е българският ръководител или прави поредния ход в играта си за оцеляване, която води с Михаил Горбачов? Той по-скоро се опитвал да покаже в личен разговор личното си отношение на Щраус и това е било искреното му желание. Той го изразява тук, той в последните години е доста, може би, защото е по-възрастен и вече твърдо уверен във властта си, доста откровено говори пред различни форуми. Обикновено неофициални форуми и се изказва толкова критично за социализма и за социалистическата система, че определено мисля, че го е искал. Искал е България да бъде част от развития капиталистически свят, но е прагматик преди всичко, реалист и знае, че това не е възможно. Но не по-малък реалист в световната политика е Франц Йозеф Щраус. Едва ли Живков случайно споделя с него желанието си да поеме по пътя към Западна Европа? Баварският премиер приема политическото предизвикателство. Двамата с диктатора намират общ език по темата. Und dann haben die beiden ja in Jahren vorgerückten Politiker Franz Josef Strauß und Tudor Schiffkopf versucht gemeinsam das Undenkbare, damals Undenkbare zu denken, wie könnte das denn aussehen? Aus diesen Überlegungen ist dann aber keine Folge mehr entstanden, es hat keine Wirkung mehr gehabt, weil genau eine Woche danach ist Strauß gestorben. В разговора с Щраус желанието на Живков за промени не свършва с влизането в Европейската економическа общност. Той чертае мащабен външнополитически и военен завой.
Три години преди разпускането на Варшавския договор, Живков декларира, че иска да излезе от военната организация на комунистическия изток. Я бе гърт, дас Тодор Живков спетър бетонт хат, аух офентлих, я хабе ден Варшава пакт фаласен волен, я хабе РГВ и Комикон фаласен волен, и Москва хабе ин гехиндърт. Das erste kann ich bestätigen. Genau dies hat uns gesagt. Ich werde den Warschauer Pakt verlassen. Ich werde RGW und Comic-Con verlassen. Не мога да кажа конкретно дали наистина е смятал да напусне Варшавския договор и СИВ. Вероятно е така търсил възможностите, опипвал е почвата за нещо такова. Седмица след завръщането си от България, Франц Йозеф Щраус отново се впуска в ловна авантюра. Но този път не успява да я завърши. Премиерът е покосен от сърдечен удар, докато дебне диви животни заедно с баварския принц Йоханес Турн ун Таксис във фамилните му гори. Два дни по-късно, на 3 октомври 1988, министър-председателят умира без да дойде в съзнание. Франц Йозеф Щраус умира от сърдечен удар и някои свързват тази преумора и с лова в България, въобще с това пътуване. Той е обичал да лети с самолети, някои пъти да ги управлява за самолетите, а това като че ли не е много добре за сърцето. След смъртта на Щраус, двойната игра на Живков с Горбачов става все по-трудна. Спират западните кредити за режима, дали защото вече го няма Щраус, дали защото самият Запад застава зад Горбачов. Сигналът за ясната подкрепа към съветския лидер идва от предпочитания външнополитически партньор на Живков – Германия. Това става в края на ноември 1988, когато в България идва президентът Двайт Зекер. Според мен, и това се чувстваше в разговорите с западногерманските ръководители, на които аз съм присъствал, линията, която се проведеше от Горбачов, го извади от равновесие и западните политици го чувстваха това и го знаеха. Двайт Зекер беше в България и тогава ставаше въпрос за кредити и тогава на нас умишлено ни се отказваше кредит, защото знаеха, че по такъв начин те биха ни подкрепили, а България беше винаги изрядна като платец и на нас ни се отпускаха кредити без всякакви задръжки. Но когато вече политиката на Съветския съюз и в резултат на линията, провеждана от Горбачов, се промени, тогава и те спряха да бъдат благосклонни към нас. Така година преди да бъде свален от власт, Живков практически губи двойната игра с Горбачов. Пред Андрей Луканов и Петър Младенов е открит пътя към 10 ноември 1989. Искрено или не, желанието на диктатора да поеме по пътя към Европейския съюз изглежда невъзможно. Поне през 1988. Аз лично нямам никакви съмнения, че Тодор Живков е искал България да бъде част от европейската икономическа общност, защото тя функционира доста добре, въпреки всичките си проблеми, но същевременно, според мен, великолепно е знаел, че това не е възможно. Не е възможно нито от гледна точка на изтока, на източноевропейската организация, нито е възможно от гледна точка на самата европейска икономическа общност. В онази система през 1988 година абсолютно никой, нито на запад, нито на изток, предполага, че само година по-късно студената война ще дойде, ще се приближи към своя край. С края на студената война си отива и режимът на Тодор Живков. Можеше ли приятелството му с Щраус да промени нещо, ако баварският премиер бе останал жив? Едва ли. Вярно е, че със смъртта му диктаторът губи силен финансов коз в играта с Михаил Горбачов. Вярно е също, че с погребението на Щраус са погребани и част от надеждите на Живков за политическо оцеляване. Но в края на 80-те години на 20 век тези български въпроси все още се решават в Москва. А приятелят на комунистическия диктатор е в Мюнхен. Това прави невъзможна сполуката на Тодор Живков по време на последния му голям политически лов.